съм Фархимик и днес играем Clash of Clans. В този епизод ще ви покажа някои неща в Clash of Clans. Примерно нямам армия. Знаете ли какво? Не знам какво ще правим в този епизод, но ще правим нещо. Имам две покани. Момент само да видя кой клан да джойна. Тук няма нито един мембър. Може би тук или ето тук. Не, what the fuck? Кой клан няма никой. Сигурно са ме инвайтнали и всички са махнали. Няма. Ако джойна... Извинете за това. Ако джойнаш сам лидер, ма не искам, ще режекна и ще влезна в този клан. Окей, вече съм Елдър. Нека ми напишем за видео. От кой клан идваш? Идвам от... Не, нямам клан. Чай, аре бе. Ко забиваш бе? Това не трябва да се случва. Готово. Айде бе. 100 часа, брат. Ей! Задера. Идвам от... Задера. Нямах клан. Айде бе, ко забива така? Добре. Кихнах. Добре. Но в кой клан? В един от моето време. Но в кой беше? В един от моето време. Не знам. Имаше един Суарес, ама... Не знам какво става. Аре, стига си цепил, бе. Майка. Добре, станах колидер от Суарес. Не знам за какъв враг говори то, ама... ще реквестна. И ще си направя армия. Мисля да нападам... Фак. Извинете, мисля да нападам с 50 барбериана. Аре, стига, бе. Само ми се ловят някакви реклами, извинете. 50 барбериана мисля да нападам, 50 ачерки и там тук 7 джанта. И отделно в клана ми дадох още 3 джанта на или на трети, или на четвърти. На трети са, защото имат гривни, аз така ги свързвам, че са или на трети, или на четвърти. Правим армията. Това кога съм си... да, зарезал съм си спел. Тук мисля да донейтна код имам.
О, добре, мога още да... Не мога, сега нямам топове. Тук си... Опа! What the fuck? Добре, как и да е. What the fuck? Добре, кой е лидерът в този клан? Джейди Люк. Мисля, че е Джедай Люк. Мен съм сигурен. Добре. Някак си махна дървото и гъбите тук, защото нямам свободен билдър. Ще апдейтвам колектори. Той беше в България и бас, че е пратен за нещо. What the fuck? Той ми е приятел в Фейсбук и го поканих. Добре, семейта, няма да пише, защото клавиатурата ми е бъгната. Мисля това да е за този клип. Извинете, че беше някакъв такъв странен. Тук чете съобщенията от клана. В следващия епизод мисля да нападам, но ще видим. Това беше от мен.